Dobrý deň. Добър ден. Как и когда был создан ваш фольклорный ансамбль? С какой страны приехал вы на этот фестивал Славика Фест? Нашият ансамбъл е създаден през 1945 година, преди повече от 65 години. И сме създадени българи бежанци от Илинденското преображенско въстание 1903 година от Егейска и Вардарска Македония. Българи от Егейска и Вардарска Македония. Скажите нам, пожалуйста, как живет ваш коллектив в настоящее время? Что вы делаете? Сколько членов есть? Нашият ансамбъл се състои от над 100 членове. В състава на ансамбъла влизат два оркестъра, народен и модерни инструменти, народен хор и вокална-инструментална група, танцов състав в различни възрасти и детски ансамбъл Македонче. Как вам нравится на этом фестивале и как вам нравится город Нитра? Град Нитра е един прекрасен град. Ние за първи път бяхме през 2011 година тук в град Нитра по покана на господин Милош Зверина и фестивала Славица Фест. За първи път ние научихме какво е делото на братята Кирил и Методий тук в Словакия, какво е дал за тях Кирил, колко е важен той за нас и колко е важен за вас като просветител. Кирил и Методий, както знаете, са направили азбуката, ние казваме нашата българска азбука, но тя е за всички славяни и това ни дава шанс ние в днешното време да можем да се разбираме с малко думи. Очень спасибо. Благодаря. Благодаря и аз.